Давай, хвърли по колата. Хвърли по колата да улучиш. Аз се хвърля. Умей не ли хвърляш? А, улучи ме. Крокодил ли е това? Улучи ме! Улучи ме! Жоро не иска да излезе с нас да си поиграе на снежен човек да направите. Лепи се хубаво снега, можеш да си направи снежен човек. Не знам колко ще се държи. През нощта е наваляло. Тък му бяха цъфнали някои дървета. Добре, ти вече имаш сняг навсякъде.